cagrame, nenina perdi cagrame. Духовната връзка на българите с Солун най-често се олицетворява от създателите на славянската писменост, братята Кирил и Методий. Градът обаче е и столица на миналото за много българи и български семейства, свързани по един или друг начин с него. Техните истории се приплитат със събития от по-старата и по-новата история на региона, както и с техните художествени интерпретации, и в своята съвкупност изграждат българските представи за Солун. В началото на 20 век в българското виждане за града безапелационно доминира скръбта от загубата на родния дом. Елена Кавракиркова си спомня как след Междусъюзническата война през август 1913 г. заедно с 60 други български семейства се прощава с града от палубата на австрийския параход Карлсбад и пише: „Никога Солун не ми се е виждал така красив, както през тия чудни вечерни светлини. Заплаках с глас и викам: вижте колко е хубав, а нашите питат: защо плачеш, като е толкова хубав? А аз едва мога да говоря от сълзи и само соча с пръст и произнасям: Солун, Солун. И те на свой ред заплакаха. Параходът пъпли, а ние все повече се отдалечаваме от родните места, за да не ги видим вече никога. Тъгата от загубата се приплита с травматичнията памет за начина, по който тази загуба се случва. Скоро след избухването на Междусъюзническата война излиза брошурата „Вартоломеевата нощ в Солун и героичната защита на българската дружина“, която оставя трайна тази метафора на масово избиване на мирно население в българската историческа памет. Тя е използвана многократно в смисъла обобщен от Захария Шумлянска. 17 юни 1913 г. Ти мина над Солун като кратка опустошителна буря, която помита и унищожава всичко, що се изпречи на пътя й. Ти погреба многогодишния блян на солунските българи за щастие и свобода. За българите в Солун ти си истинска Вартоломеева нощ. След себе си остави само трупове, съсипии и разрушения. Така, след 1913 г. Солун се превръща и в град символ на българо-гръцкия сблъсък за Македония. Асоциира се пряко с българската загуба и с последвалите гонения над българското население. През следващите 100 години българското общество търси различни начини да преодолее както крушението на националния идеал, така и личната трагедия, останала в родовете на хиляди бежанци, потърсили спасение в България. Една от посоките, в които имиграцията търси изход и изява, е отразена в дейността на създадения през 1923 г. в София Македонски научен институт, който става инициатор на множество издания, съдържащи спомени и изследвания, свързани с историята на град Солун. Градът и драматичните събития, на които той е сцена, намират отражение в художествени произведения, оставили трайна следа в паметта на поколения българи. В първите години след 1913 г. акцентът в художествените произведения по темата е поставен не толкова или поне не само върху преживените нещастия, колкото върху невъзможността след тях живота да потече в обичайното си русло. Още през февруари 1917 г. Константин Мотафов внася пиесата си „Пленника от Трикери“ в артистичната комисия на Народния театър и тя е поставена на сцената му през декември същата година. Темата очевидно вълнува зрителите, защото през 1929 г. е направена първата екранизация на пиесата, която обаче остава незавършена и от нея днес са запазени едва 12 минути. Вероятно популярността на „Пленника от Трикери“ се дължи на сложния въпрос, който поставя. Как човек може да продължи напред, когато целият му свят е изчезнал във вихъра на военни и политически катаклизми? Ужасът от войните е олицетворен в острова гроб Трикери, където всички умират, реално или преносно, защото дори тези, които се завръщат, не могат да продължат живота си. Акцентът е върху идеята, че робството може да бъде надживяно, но преживелите ужаса, че ще останат завинаги заточени живи в онзи гроб,
умират повторно, защото нямат място в новото време. Интересен допълнителен акцент поставят авторите на едноименния телевизионен театър, поръчан през 1993 г. от Българската национална телевизия, вероятно във връзка с годишнината от Междусъюзническата война. Продуцентът Влади Киров и режисьора Недялко Делчев извеждат в постановката си като основен въпроса за цяло поколение български деца, принудени да живеят живота си без бащи. Темата за невъзможния живот след преживяното насилие в периода на Балканските войни очевидно не е изчерпана и още е в дневния ред на българското общество. На нея е посветена новелата на професор Боян Биолчев «Преселението», публикувана в последните дни на 2018 година. По неповторимо емоционален начин професор Биолчев, който има родова връзка с Солун, разкрива трагедията на обикновените хора, принудени да напуснат дома си и да търсят друг живот за семействата си. Турските безчинства, ужасът на трикери, страданието по загубените любими хора, търгашеството с човешки съдби доминират над всички светли примери и намерения и не оставят бъдеще за героите му. В пожара, избухнал в новия им дом в България, очевидно олицетворяващ пожара на войните, изгаря цяло едно поколение, а до животна травма перязва единичните оцелели. Новелата на професор Биолчев, трагичните събития от 1912 и 13 година са представени без носталгия, омраза, патос и победни маршове. Историята на цяло поколение българи, свързана с тази на същото поколение гърци и турци, е разказана с болка, хуманност и професионализъм, далеч надхвърлящ тесния националистически прочит. По същия начин събитията са представени и в премиерния дебютен документален филм на Диана Захариева с продуцент господин Неделчев «Три свещи – белези от Балканските войни». Поводът зад него отново е семейната история на авторката му, чието прадядо Никола Илиев Кръстев служи в допълващите дружини на 14-ти пехотен македонски полк. Той е пленен и умира на трикери, а липсата на знания за случилото се с него провокира правнучка му Диана да направи филм, за да запълни празнината в родовата памет. За авторката цяло поколение българи, гърци и сърби са жертва, а трикери – кулминация на Балканските войни. Във филма и Солун присъства като сцена на българо-гръцкия сблъсък, място, откъдето започва трагедията на българите. Художествените произведения, посветени на трагичните събития от 1913 година, изразяват нуждата на българското общество да се говори за тези събития. Те допринасят този разговор, потискан дълги години в името на добрите българо-гръцки отношения, да се състои и за пореден път доказват, че за да бъде надживяна, историята не бива да бъде премълчавана. Друг епизод от българското присъствие в Солун, който оставя трайни следи в националната памет, са атентатите на гимиджиите, разтърсили града през април 1903 година. Първото художествено произведение, посветено на тях, е романа «Роби» на Антон Страшимиров. Първата му част, посветена на отвличането на американската мисионерка Елена Стоун, излиза през 1929 година. Втората, която разказва за солунските атентати, е публикувана през 1930 година, а третата остава недовършена. Романът цели да представи в романтична светлина събитията от първите години на 20 век и да порази въображението на читателя, поради което в него историческите епизоди и героичните пориви са преплетени с романтична любовна история, шпионска афера и сензационни интриги. Принадлежността на Антон Страшимиров към левицата във вътрешната Македоно-Одринска революционна организация ясно личи в романа му, в който сред гимиджиите епизодично се появяват известни български революционери Яне Сандански, Христо Татарчев, Христо Матов и други. Авторът предлага идеализирани образи на борците за свобода, които са описани като гиганти мъже, европейци, сурови и снажни, груби и отсечени, интелигентни и хуманни, фанатици на революционното дело, сляпо предани на народа си. Антон Страшимиров познава достатъчно добре града и успява да го превърне в величествен и съдбовен декор на събитията, които пресъздава. В съзнанието на читателя се запечатват задушните нощи, непокорното море, тайнствения Олимп и ръждивите средновековни чудовища, както са определени затворите му.
Наситени с драматизъм са картините на града, който се задушава от нажежените като зверове хора, а след атентатите осъмва мъртъв. През 1964 г. излиза романа "Самообречените" на Димитър Спространов, който повече от 30 години след книгата на Антон Страшимиров отново повдига въпроса за борбите на българите в Солун. Училия в солунските български начални училища Димитър Спространов познава града, хората и порядките в него, и всички те намират място на страниците на произведението му. В него са и богатите български търговци, привърженици на екзархийската политика, чието кантори са в тъмните и запуснати безистени, далеч от хорските очи, но дворците им са в аристократичния квартал Пирги. Тук са и хората на труда, които изкарват хляба си с пот на челото, основно кокошчани, но и зидари от Дебър, млекари и хлебари от Костурско, касапи от Битолско и Охридско, всички прокудени от родните си места от турците. Те работят в големия град, за да осигурят прехраната на семействата си и живеят във Вардарската махала, където са занаятчийските им работилнички, дюкянчетата и градинките им. Ярко е описанието на мъжката гимназия, представена с революционния плам на учениците и учителите в нея, с тържествата за деня на Кирил и Методий, с веселието в градската градина без чинар, с оркестрите, униформите, събиранията. Не липсва и описание на града, с сивите му къщи, с луксозните хотели и локали, с задрямалото море и чудните отблясъци на залива. На тази фиерия от багри се извисяват кулите на Еди Коле, бранили някога града от витязите на Кубер и Самуил, а сега прибрали в подземията си потомците им. Идеята на "Самообречените" на Димитър Спространов е да представи атентатите като предвестник на пожара, който ще обхване цялата македонска земя, а извършителите им като свободолюбиви младежи, които искат да хвърлят смъртта си в лицето на потисниците на родината им. В документалния роман на Коста Църнушанов "Солунските атентатори", написан през 1987 г., акцентът е в много по-голяма степен исторически, макар събитията да са предадени в романизирана форма. Напълно в духа на наложената социалистическа идеология, Коста Църнушанов подчертава замисъла на атентаторите да минират икономическите интереси на западноевропейските капиталистически държави, определени като крепители на робството, и акцентира върху значението на акцията им като прелюдия към Илинденско-Преображенското въстание. Солунските атентати са историческа тема, която е много удобна за управляващата в тези години комунистическа партия, защото позволяват да се експонират едновременно социалните и националните измерения на революционната борба, насочена срещу, цитирам, европейския капитал и турските поробители. По-различен е замисъла на Георги Данаилов, който в спомените си твърди, че идеята за пиеса, посветена на солунските атентатори, му хрумва по време на снимките на филма "Мера според мера", а целта му е да коментира смисъла на саможертвата, желанието да останеш анонимен, тъй в смъртта да не те разпознаят. Макар да почива на исторически факти, произведението му са "Заклятници в Солун", написано през 1983 г., представя образите на революционерите обобщено и насочва към общочовешките въпроси за тероризма, фанатизма и техните ограничени обяснения. Автора се опитва да вникне в психологията на тези нашенски момчета, които са обсебени не толкова от свободата, колкото от смъртта. След падането на социалистическия режим, темата за солунските атентатори не заглъхва. През ноември 2014 г. пиесата на Георги Данаилов е поставена на сцената на Народния театър, където се задържат 4 театрални сезона. Според режисьора Стоян Радев, целта на постановката му е да постави смайващите въпроси. Чия е земята, на която си роден, и можеш ли да я наречеш своя? Трябва ли да я браниш и на каква цена? Кой може да се разпорежда с живота? Какво е любовта и какво е свободата? Очевидно е общочовешкото звучене, което режисьора се опитва да придаде на пиесата, както и актуалните ѝ измерения, свързани с заплахата от тероризма в съвременната епоха. В нея Солун присъства само като място, в което се развиват историческите събития, без да има роля в тях. Единствено като фон присъства Солун и в друга знакова за българската памет тема – за светите братя Кирил и Методий.
Празника на солунските братя, 24 май или 11 май по стар стил, за българите е свързан с ролята на средновековната българска държава за разпространението на славянската писменост и книжнина и с духовните постижения на народа ни. Солун, който през 9 век е част от Византийската империя и никога не става част от България, остава в символиката на празника единствено като родния град на създателите на глаголицата. Точно така заляга той и в трилогията на Слав Караслалов «Солунските братя», издадена за пръв път през 1978 година. Тя започва с цитати от пространното житие на Константин Кирил, философ, и Успение Кирилово, в които се подчертава, че Солун е отечеството на нашия преподобен отец Кирил, който по народност беше българин. Но града на практика отсъства от повествованието, изцяло посветено на живота и делото на солунските братя, техните ученици и българската царска фамилия, съхранила и разпространила делото им. Солун се появява и в класическото произведение на Димитър Димов «Тютюн», издадено за пръв път през 1951 година. Писателят е родово свързан с Яне Сандански и губи баща си в Междусъюзническата война, но не е емоционално обвързан с бежанската памет. Вероятно това му позволява да улови и предаде много точно българските емоции към града. Героят му Костов е учил в Солун и си спомня странното вълнение, което македонските революционери са пробуждали в душата му, лягайки върху бомбите. Следва опиянението му от хюриета и социалистическите идеи, вярата му в равенството и справедливостта. Не на последно място в спомените му се появява картината на любовта, олицетворена в добре образованата и красива гръцка девойка, за която иска да се ожени. Димитър Димов определя тези спомени на героя си като чудни и горесно приятни. Безспорно, горчевината от загубата на дома, младостта, любовта, идеалите доминира паметта за Солун на поне 2 поколения българи, повечето от които свързани с града. Първите бежанци от Османска Македония, които идват в България в края на 19 и началото на 20 век, искат непременно да се завърнат в родните си места. За това поколение Солун е най-големия политически, икономически, културен и революционен център на Македония и като такъв трябва да бъде част от българската държава. Военните загуби, които България претърпява през 20 век, променят връзката на българите с града от географска в духовна. Именно в този смисъл тя се вплита в празничната символика на Деня на светите братя Кирил и Методий. Включва в себе си гордостта от успехите на българското образование и доминира обществените представи в епохата на социализма. След 1989 година се забелязва връщане към темите за солунските атентатори, Вартоломеевата нощ в Солун, концлагерите на остров Трикери и в по-общ план за насилието като част от националната борба и загубата на родния дом. Произведенията на тези теми са най-често дело на наследници на бежанци, които чрез тях възкресяват родовата памет, търсят самопознание и конструиране на връзката минало-бъдеще. Благодаря ви за вниманието.